Ивраница Караджова от Луксимо, а току-що се състоя първата копка на най-новия проект в нашето портфолио Бутик Резиденс Окинава. Тук при мен са инвеститорите от Тасков и Стоянов, които ще ни разкажат малко повече за този интересен проект. Господин Стоянов, може ли да ни разкажете малко повече за концепцията на проекта Бутик Резиденс Окинава? Здравейте от нас! Окинава е най-новата сграда от портфолиото на Тасков и Стоянов. За нас това е знаков проект, тъй като освен, че е втори от поредицата Бутик Резиденс, а именно сгради с най-висок клас строителни материали, оборудване и довършителни работи, Окинава съчетава в себе си всички изисквания на концепцията Healthy Building Concept. Това е една концепция, която предполага строителство, ориентирано изцяло към здравословния начин на живот. Създаване на една здравословна жилищна среда, която днешният човек, днешният модерен човек и българин включително, все повече се замисля за мястото, което обитава той и неговото семейство. Една среда, която гарантира чиста вода, чист въздух, дишащи фасади, дишащи мазилки вътре в самите помещения. Изключително добра концепция за звукоизолация, която тук ще направим с двойни зидове. За най-новия ни проект Бутик Резиденс Окинава сме избрали за главен изпълнител отново строителна компания Elite Building на архитект Иво Диков, доказана фирма в областта на лусозното жилищно строителство. Това е нашият пети поред проект с тази компания и високото качество на вече завършените ни обекти е видно за всички. Вярваме, че нашата нова концепция за устойчиво строителство и здравословна жилищна среда ще бъде чудесно изпълнена именно от Elite Building, благодарение на техния богат опит и постижения във високия клас строителство. Също така сме предвидели и филтър за пречистване на питейната вода, централно за цялата сграда, което ще гарантира чиста, максимално чиста вода, без частици, без примеси за нашите обитатели. Предвидели сме, както казах, висок клас материали, оборудване. Тук ще работим с асансьори Коне, с тухли Винербергер, с най-висок клас дишащи мазилки отново на лидера на пазара Баумит. Фасадата е комбинация от Баумит и окачена фасада, вентилируема с така актуалните в момента плочи ламинам, които са от най-висок клас. Дограмата е най-висок клас от алумил, алуминиева дограма, троен стъкло пакет с 4-сезонно стъкло, което гарантира ефективност както на задържането на топлината през зимата, така и максимално добро слънчаване без прегряване през лятото. Бутик Резиденс Окинава ще предложи една различна концепция, която рядко се вижда в днешното жилищно строителство в София, пък изцяло в България. Един от малкото проекти, където залагаме стандартно в апартаментите подово отопление, предварително инсталирано подово отопление на Рехал, като клиентите ще имат възможност по собствено желание да включат или термопомпи въздух-вода, или газов котел индивидуален, или ако предпочитат, могат да минат изцяло на фреонови климатици с мултисплит система. Подовото отопление е изградено от нас, то е включено в цената на имота, клиентът така го получава, а вече в последствие с заложената от нас инсталация, включително и тръбни разводки за конвекторите или термопомпата, било то климатизация с фреон мултисплит, клиентът може сам да прецени как да захранва жилището си с топлина, топла вода, съответно през лятото би могло да използва системата с термопомпа и за охлаждане. Аз смятам, че това е изключително гъвкав вариант и една опция, която нашите обитатели ще могат да оценят изключително много. Кажете ни малко повече за японската градина, която ще бъде на разположение на живущите в комплекса. Избрахме името Окинава не случайно. Бихме така искали да подчертаем връзката с здравословния начин на живот, с здравословната жилищна среда. Окинава е
най-известният японски остров, който хората познават с това, че там живеят най-много дълголетници в целия свят. Водили сме се от концепцията за здравословен начин на живот и въобще от японския начин за възприятие на света, на начина по който живеем, начина по който работим. Не случайно избрахме и Kyoto Building Concept да бъде водеща в избора на материалите и въобще концептуално в проектирането. Разбира се, ще изградим японска градина като част от нашето зеленяване, което ще допринесе допълнително за цялостното усещане за посоката, в която бихме искали да развием тази сграда и нашите обитатели да живеят с техните семейства. Може би е важно да подчертая, че ние също ще се сертифицираме и по няколко енергийни сертификата, щатски. Също и по един сертификат за комфортна и удобна жилищна среда. Смятам, че наистина ще предложим продукт, който е различен, уникален за нашия пазар и цялостно развитие на сградата и комплекса в една нова посока, а именно здравето на хората, толкова важно в днешно време. Какъв е приоритет? Надяваме, че хората ще оценят със семействата си като екологична жилищна среда, която се насладят през целия си живот. До мен е Елена Стоянова, управляващ директор на Oximo Finance Estates. Госпожо Стоянова, какво бути кредит на Окинава би заинтригувал клиентите на Oximo? Окинава е първият проект на Софийска градска сцена, който така искрено вълнува нашите клиенти. За първи път ние виждаме едно дълбоко любопитство към съществените въпроси, които трябва да си задаваме, а именно какво е отношението на една сграда върху нашето качество на живот, върху нашето здраве и дори върху нашето дълголетие. Окинава е революция в проектирането, в архитектурата, в строителството. От тук насетне, аз смятам, че нашите клиенти ще получат много повече, ще изискват много повече и ще променят начина си на вземане за решение и отношение към сградата, в която живеят. Окинава ще даде по-добър живот на света, ако щете и така да кажете, но няма дума за увеличение в това нещо. Окинава е game changer. Проектът запазва оптимизма, изисква любопитство към технологиите на бъдещето и начина, по който една сграда оказва влияние върху едно човешко тяло. Една концепция, подчинена на устрема към устойчив живот в градската среда и много личен диалог с нея, целящ правилното позициониране на модерния човек в нея. Без да претендира за прекалено вълнение, архитектурата на сградата носи спокойствие и буквално усещане за комфорт. Окинава не е потопена в актуалността на момента, тя е адресирана към устойчиви и непреходни ценности, които носи архитектурата. За повече информация за Helping Building концепцията се свържете с Oximo и отговорния брокер Любин Чаков.